Здравейте, приятели! В допълнителното предизвикателство за месец октомври ще сътворим книгоразделител. Като дизайн той ще подхожда на основната кутия, която е предизвикателство за месец октомври. Може да видите нужните ни материали и инструменти. За целта ще ни трябват 4 броя големи подложки, които ще бъдат зашити. Аз ще използвам дупките на шаблоните, които съм изрязала с щанци, но ако нямате такъв шаблон, с инструмента, който показах, може да си отбележите местата, на които ще шиете. Ще има подвижен елемент, който ще влиза в големите части. Зашиването е по-добре да стане с восъчен конец, тъй като предотвратява доста заплитане и минава много по-лесно. Но ако нямате восъчен конец, може да използвате и обикновен. Първата стъпка ще бъде да съединим големите части на книгоразделителят. Елементите от дизайнерска хартия, които ще го украсяват, намазваме с лепило и поставяме върху големите части, изрязани от платно. Използвам книговеското платно на Мила Меморо в лилав цвят. След като поставиме дизайнерската хартия върху платното, ще добавим и вторият елемент голям от картон. Нанасяме лепило и съединяваме с втората голяма подложка. Така едната част е готова. Ще повторим същото и с втората част. Нанасяме лепило върху дизайнерската хартия, поставяме върху платното и после върху картонената подложка. Избрала съм да съчетая картон 220 грама с книговеско платно, за да бъде самият книгоразделител по-издръжлив и все пак гъвкав. Готова е втората ни част. Това е основата на книгоразделителя. Ще съединя двете половини, като в горната и долната част ще оставя незалепен отвор горе, за да може да минава панделката на подвижния елемент, а долу отворът да е достатъчно голям, за да влезе по-малката част на книгоразделителя в по-голямата. В частите, които залепяме в момента, ще минава изшевът на самия книгоразделител. Добавила съм изшев, за да може книгоразделителят да издържа при напрежението на влизането и излизането на малкия в големия елемент. Добавям гръб на долния елемент, който предварително съм сглобила. Неговото сглобяване представлява залепяне на рамката към дизайнерската хартия, добавяне на панделка отзад и поставяне на гръб. След като сме определили мястото на подвижния елемент, започваме да зашиваме. Отново сме проверили отвора в горната част за преминаване на панделката и отвора в долната част за прибиране на малкия елемент. Шием в разстоянието между тях. Използвам обикновен бот през една дупка, който в последствие ще върна наобратно, за да запълня празнините. Тъй като шия с обикновен молинен конец, имам проблем с заплитането,
който при използване на восъчени конци доста често бива избегнат, тъй като те се плъзгат доста по-добре през картона и платното и предизвикват по-малко заплитания. Лицевата част е премината в бод през едно. Ще направя същото нещо отзад, като минавам през пропуснатите дупчици. Така бода ще стане плътен и от двете страни. Ето може да видите как се получават без празнини от лицевата част и от частта на гърба. Ще повторим същия бод и на срещуположната страна на книгоразделителя. Според дизайна на вашия книгоразделител може да изберете и друг бод за работа. Просто единственото, с което трябва да се съобразите, е движещия елемент и откъде минава той. За да не зашиете местата, през които минава или в които трябва да влезе. Отново минавам лицето през едно. И след това ще направим същото от задната страна. Отново имам лек проблем с заплитането на конница. Помагам си с шило, за да мога да разплета и да не наруша шева. И го завършвам. Проверявам подвижния елемент. Долният влиза в големият
и съответно излиза от него. Ще изрежа предварително подготвени елементи за украса и ще ги поставя на места, които съм избрала за тях. Ще туширам части от книгоразделителя с черна боя, подобно на дизайна на кутията от основното предизвикателство за месец октомври. Ще добавя украса и на задната част. Ще туширам и с малко черна боя. В тази горната част бих желала да добавя маниста или някакъв стопер, който да спира отварянето на книгоразделителя на някакво ниво, което може сами да прецените какво да бъде. Ще добавя пръски с бяла акрилна боя. Ще покрия с ръка елементите, които не желая да бъдат изпръскани. Ще повторя същото нещо и с гръбчето на книгоразделителя. Всъщност той по този начин става двулицев и може да се използва и от двете страни. Ще добавя още малко декорация. Тъй като бих желала книгоразделителят да бъде сходен с кутията от основното предизвикателство. Сега ще оформя момента на спиране на издърпването на книгоразделителя. Изпробвам дължините, на които искам той да излиза напред. И си отбелязвам място, в което желая да спира. На това място ще зашия маниста и панделка. Използвам обикновена игла и конец. Обикновен бот зигзаг. Така моят ограничител е вече формиран.
Правя си панделка от допълнителна лента. Оформям крайчетата на панделката. А сега към нея ще добавя и маниста, отново с игла и конец. С първият бод захващам панделката за основната лента. И след това започвам да добавям манистата. Ще поставя същите маниста и на противоположната страна, за да стане двулицево. Ще завърша шефчето с бот и възел и ще отстраня излишния конец. По този начин стоперът и декорацията на подвижната част на книгоразделителя са готови. Проверявам движението, проверявам дали малката част влиза добре в голямата. С това нашият книгоразделител е готов.